Само ви казвам как работят нещата. Аз знам. Абе, няма проблем. Той го хаски, той така прави, че искаш да се чилва и накрая чили майка си. Знаеш как я чилва? Ще може ли да се научи да се записва вече? То се записва! При цялото време аз ме смея! У Гърция чилва, Италия чилва. Знаеш как си чилва го хаски? Защото му пуснах играта и той автоматично почва да се записва и... И после след 4 часа пак ще кажа, то май няма запис. Миналия път се прецака нещо сега, аз не бях виновен аз. Сега имаме нов план с Киро. На всеки час ще спирам това записа, да пускам на ново. Просто влезеш в OBS, цъкаш старата рекорди. Какво за това другото? Кое? На Nvidia-та, в граденото. Само познат с микрошобата и говоря всякакви хора. А защо спозваш това? Това е бъгаво, човек. С хвали си OBS, за какво ти е това? Решил е да по-какво? До само е вършил работа, той е записал и да лова и неща. Къде бе героя, бе? Какво става? Защото е до героя там, какво се случва? Това от граденото прави видеята с зверски големи. Това не е в граденото, това е от друго нещо. Една друга програма, дето по принцип си я ползвам. Да си записвам лова като игра. И до момента на лова никога нямало проблем, просто аз не мога да те джойна още. Да, па е станало на много бани. Аз Киро не го виждам. Верно ли е? А защо не мога да джойна? Само можеш. А когато получа инвайт от тебе, значи ли си пуснал нещо, дето... Той пише, че много бъде може да би джойни в играта. Добре, сега къде ще ходим? Имам до Кенеф, аз не съм. Сериозно ли? Не мога да му се тъмън. Да, не, ама... Нищо. Той пуста така играе. Ама колко време? Защо сме толкова създадени, бе? Не знам, не знам и постави на героя на Тедо как си говори всякакъв пич. Ама ти знаеш точно, ти тук дали пазарувах, бе? И той прави нещо. И докато сме си говорили с кравата, печарата... Ами ние си измахнахме коланите. Един трябва да се репорти, бе там къде Та има един дракон. Бъде пак там трябва да се репорти. Прав си. Дали е Руид клас? Не е Руид клас. А това мистериус Кир, защо още ни... А, трябва да вземе душите оттам, бе, да. Да се върнем тогава, какво беше... Мадия Сърк, човек. Там ли е най-близко? Ние с момента сме Мадия Сърк. Да, бе, дали там е най-близко? Там е най-близко да се стига до Киро. Ами освен някакси, аз това се поборвам сега да влезна. Кира се хочем за телефон. Той изпи някаква коба. Той изпи някаква коба, докато позвони телефона, разбираш? Тедец, трябва да отидем до душите, не помниш ли? До джаровете? Да. Да. Еми, тъмънете на там направо. За жалост, тази игра няма такава. Не, има със сигурност. Къде е това? Чакай да го... Ага, долу на това. Повикам да чакаме Киро да ти е джаров, защото може да има нещо там. Скипте час. Аз не мога директно да дойда до вас на мапа или там? Да, бадя се човек не мога да цъкнеш и си за една минута в Киева, аз съм вътре в Киева вече. Аз мисля да походам малко пешачка.
Не знам бе. Долу срещаш нещо по пътя. Хайде глава. Няма. Еми, рис печели, рис се разгуби. Аз мога да ви гледа какво правите. Да, съм Киро пак се разхожда в града като дълбарник. Нещо става. Об вас се мютнах. Ето това. Къде се портнахте? Ама не секчуари е най-близко. Минаваш отзад там, където се качваме по лядата, по плажа с гущерите и си там за една секунда. В Мистериос Кейв трябваше така, нали? Ти си там, Киро, в Амания секчуари. Да, чай, че не мога се... Не бе, къде цъка? Се ориентирам къде се ляга. Направо. Нагоре, по Да, пещера. По баира. Да, пещера. По баира. Да, пещера. Буквално в другата Не бе, посока. това сте. Да, добре. А, на другата посока? Да, продължавам да ти говоря. А те в другата посока на пещерата. Другата посока. Какво значи да бъде другата посока? Нагоре, нагоре, виждаме на нагоре. мапа, бе. На другата посока. Чай, аз не знам как гледаш. Сега Как ме виждаш на мапа, бе? F3 като цъкнеш. F3. Си ти. Ти е лядата. Сега аз пак ще да дойда. И да няма така по-бързо. Добре, ами аз да цъкам направо. Ще да видя кой да кликне направо. I'd say we should stop to talk, but I'm swamped. Ще се заде тук и ще се скрие. Некромансер, Дамсун, Вик, Циана Солжа. Това ще е първото, което ще натиснем. Айде, готови ли сме? Не! За Киро ще сетки за пътя. Реки. Се случи де. Как няма? Добре, дай, той е Киро тука. Няма смисъл. Знаеш, че Какво стана? А ти говориш. As soon as you touch the jar's cracked surface, you see a vision of splendor, silks, fine food, and decadent lechery. Ти тия But думи, бе, underneath човек. it all Ах, lies майката. bone and blood. В момента трябва да ги търся в The транслейт. vision shifts. You see burning villages, slaughtered women and children. You see her, purging wand in hand, standing amongst it all. She throws her head back and laughter echoes in your skull. A shadow falls across her, and you see a large, weeping face. She reaches out as if to comfort, but Bracchus drags her back. You see her fall into the mire of the swamp, trapped. As you pull your hand away, you can feel a deep, longing sadness in your soul. Is it regret, or just sadness for a life that used to be? Да, е първото. Да, защото ние трябва да го занесем. Някакъв квест трябва. Говори с катерицата. Нещо трябва да дойде. Не трябва. Грацианец the bandits brother for her presence she should be damned until the end of time no one is beyond forgiveness. Whatever her sins. Че направила... No one is beyond forgiveness. Whatever her sins, she can always redeem herself. Well, she lived a selfish life. She seems to have repented. She should be forgiven. With a jerk, your mind is pulled to a scene in a tavern. You see a dwarf in the center of the room, joking us all around roar with laughter. All bar the zombies, who are slavishly serving food and drink. The door opens, and a tall, beautiful woman stalks into the room. She's flanked by heavily armed guards. You can't make out her words, but see the fear in the dwarf's eyes. The dwarf mutters a word, and the undead lurch towards the intruder, but are cut down like wheat. The dwarf tries to run, pushing her friends into the woman's path, but is grabbed before she can escape. As she's dragged away to a tower, you hear her cursing Bracchus Rex and his whore. Even when she's thrown inside and the door sealed, you can still hear her shouts. You pull your hand away from the jar, your head swimming.
You can feel the dwarf's cold terror still От twisting това in беше your в gut. города, май също. От the list from Majora на Soul до Soul. Тук мисля да щупи Я обзор до Majora. това. Да го поставя. Си ще даде такова, бе. От тия като локвите. For just a moment, sauce swirls around you, and then, with a whisper, it cascades into your body. You feel light as the power of the universe fills your being. You feel your spirit jolt, and for a heartbeat, you look to other eyes. You see a dungeon and a table shared with 2 other skeletons before you collapse. When you open your eyes, you're back in your old body, senses buzzing with newly found source power. Ама пиче, те мога да ни даде лут за тия неща. Нямам представа, човек. Оная. Оха с катрицата. Какво говорите още? Добре, следващия. Какво? Да. The pictograms spin to life, and you're dragged into a dream. You see the lizards of the ancient empire turning their backs on you, casting you out into the wilderness. As you roam, the human apes turn away from you, all but one. One smiles, one opens his arms, one says he'll take you home. Brachus Rex. He promises power, for a price. He picks off your golden scales, one by one, stripping you down to the bone. He promised you a crown, but all you got was shackles. You try to fight, try to reclaim what's yours, but a woman takes you by the hand and leads you to a tower. He promised he'd take me home, you cry. You are home, she smiles as she seals the door. This is where you belong. Your hand drops away from the soul jar, your skin prickling. In the back of your mind, you hear a small, scared voice whimper before fading to nothing. Той е само измъчен човек, дай да го спася. The long-dead lizard's visions fade. He committed his crimes out of pain, not malice. He ought to be forgiven. Вие си говорите. I can't help but sympathise with him. He just wanted to go home. What he did shames his people. Добре, приятел. Следващия. Те са много джарове, аз го взема един джар и аз да си напълна такова. Не, аз мислям. Няма смисъл, моето е много имбаво. I hear voices in my head, ми казва Роджер. You see, or rather, you feel a far-off land. Frozen breath hangs in the air, pine needles brush your cheeks, and in your arms you can feel a weight. A body, dead. But you have hope. Your vision swims. You're older, but perhaps not wiser. Not wiser. You march at the head of a shambling host, the enemies of Brachus Rex melting before you. The scene twists again. Now Brachus stands before you, a beautiful woman at his side. You lash out in treasonous rage, but cold arms bind you. You're sealed away in a tower. Your screams fill the darkness. You feel a jolt and open your eyes to see the soul jar before you, lying still in the vault. Your hand falls from the jar and grips the pillar as you try to calm your ragged breathing. Това ме трябва да се изпия този джар, ми се струва. Leave the jar alone и дай на Толеца да го изпие. The necromancer's memories fade to black, but the feelings We're better off without vile necromancers like that. The memories of a necromancer. What could be more vile? One must wonder how many more lives they took. How much misery the scum caused. Добре, иди да пиеш. The jar stands before you, cold and still. Да. As you remove the lid, a fresh wind fills the room. For a moment, you think you smell pine, and then power rushes inside you. You can feel source coursing through your veins. For a moment, you're seeing through someone else's eyes. You behold a dungeon, a deck of cards in your hand, and a pair of skeletons before the vision passes. Ти го добре, ти го така.
Lucky find. Leave the jar alone, pry the jar free. When you touch the glass, your vision wavers. You emerge on the prow of a fine ship. Your armor pulses with enchantment, dominating those who draw near. Your flag flies for Brachus Rex, a tyrant who traded for your soul. With his power, your flesh and blood is no longer relevant. The vision fades as the soul thrashes, trying to sever your connection. Chase the soul into the darkness too. The light is where this soul belongs. Те знам кое. To be soulless is a horrible, empty fate. You seek out Brachus's vault, but the moment you reach the soul jar, he ensnares you. Thus imprisoned, you can only dream about what is out of reach. Your soul and that alluring armor. The vision shatters as the soul squirms away from you, curling up in the bottom of the jar. The soul jar pulses with trapped life force. Някой мога друг да го изпие това, ако иска. Гаден ли е? Не знам, нещо се средно. Не, аз от каквото разбрах. Какво те разбрах? Пиче... Аз вече не мога да го пипам то. Ти как го изпи, то дец? Чакай, не ето. The soul flickers around the jar like you catch the... Що си така катерите да не следва човек само да пречи? Кой ти пречи? Аз знам какво прави така. Аз се казах да съм ака и той да се следва. Как се казва нагоре е с телепортка, бе? Има ли фоло в тази игра? Не, няма фоло. Кой се казва шума горе? Кой горе? Марш ще си видиш такова. Холо, марш. Да. Някакви блата. И какво е главно от мен? Къде е пърджа? О, маршес. Банден камп ми ще беше. Да, там. Аз съм там. Да върнем, на кой трябваше да върнеш душите? Тук ме на Грациана. It would be a sweet joy to see the Magisters chased. Questions? There is no time for questions. Just give me the jars. So that she's very keen to get us. It matters not. All that matters is that you give it to me. Ама кажи за какво ти е? No. Stop. Wait. She reaches up and tears off her mask, revealing a wet skull, stained by centuries. You stare into the empty eye sockets of the undead creature before you. I have waited centuries, watching lives come and go, while my soul lies locked in a cage. Коя е тая, бе? Дали я спасих? Дали изпихме джара? Не, ние не сме го изпили. Хан Tower the Jara, she puts her mask back on, she looks like she suffered enough, but... не знам. She reaches greedily for the jar, tearing the... You see a green glowing light emerge from the jar, enveloping Gratiana. By Armadia, I feel wet. О, трябва да се подмухне. Oh goddess, I can feel your tears upon my face. И жомата плюс 30 получи. Да, I suppose you deserve to know.
Before I knew Armadia's grace, I was a very different person. I was the concubine of Brachus Rex, but more than his lover, I was his partner. I discovered his power to feed on the source of others, and I allowed it to... No, I made it happen. Thank you very much. You don't understand. No one understands. My heart held such fear, but with Brachus I was safe. He needed me, and I needed him. As his strength grew, so too did mine. There is nothing you cannot do when you sit on the lap of a powerful king. And I did it all. О, седял му изкута. Power changes a man, as he changes his nation. Brachus grew paranoid, angry, murderous. Armadia, forgive me. It's true. As he grew distant, I just pushed harder. I gave him more and more, trying to win him back to me. I offered him the source of whole villages. He devoured them and demanded more. The lands outside were once green and beautiful, until I came. Until I turned them over to him. Now all's poison, and the dead are restless. Значи първото е, че ще се биеме с нея, после дето Ревър храним ще бъде. Armadia is merciful in her love. I found this shrine while hunting a band of wizards. I found the goddess weeping for her children, and I wept too. She pauses for a moment. If she had eyes, you're sure she'd be wiping them. Through Armadia I saw my sins, and I could bear it no longer. I threw myself from the cliff at the entrance. I tried to rid the world of my evil, but Brachus would not allow it. He brought me back from the Hall of Echoes, locked my soul away, and demanded my obedience. Even in death, he commanded me. I spent far too little time. Силюзите как се казваше? It was a strange. Той ли беше Бракус? There was peace. Той беше заключен там от A Бракус. peace I never knew before. Силния да ме има майката. Ах ти, знай да... I wonder how she say... Only when 2 source hunters ended his curse was I free. Since then, I have returned here and spent centuries trying to heal the pain I've caused. And now... She drops the now empty soul jar to the ground, smashing it to pieces with her foot. You have my thanks, brother. She starts to speak, but chokes back a sob instead. Thank you. I can't... I've never known such kindness. Thank you for everything. May you walk forever Поясни in скелета, не знам Armadia's как ще grace. стане. Супер. Какво ми даваш са? Някаква тревичка ще вземе тя. Някакъв шоп ще. Психика, армори, това да психика. Are you so eager to... Може да лока лейте, ама той цъкна другото, за да вземе такова, да вземе You лута. cannot stand against the shriekers. Not without Мале колко неща stronger получи! weapons than these. Взех само едно We'll нещо. find them, or we'll find another way. Ма защо са ми пълни турбите с някакви говна, бе? Я малко да ви дам. Не бе, те са за... Magisters directly. За шоповете са, няма как да ги носиме. Някой говори ли са, не? You cannot stand against the shriekers. Not without stronger weapons than these. Я, какво продава? Той е един репутация, те трябва той да се занимава сега. Има пръстен с 2 Constitution, 28 кръв и Restoration скила. Тедо. Браво. Restoration skill. Има... Combustion, Spontaneous Combustion за Толеца магия. Че някакво... На Aero Hurt има много магии. Защо си оправиш с този пич репутацията, не мога да разбера? Що му даваш някакви работи на този пич да си оправиш репутацията? Продавам му неща. Ба дай да отдаваш жената, дали има някакви работи ти вдигна репутация, защото си вдигаш и с другия пич репутацията. Nothing. Fair enough.
but the longer you... Има и backslash ability. Добре. Още ви Киро, те да си дига репутацията с продажа, дай да вземе нещата, които са полезни. Добре. Оставам го. Какво трябва да правим сега? Първо да продавам, има някакви брадви тук за продаване. Първо и трябваш дребни неща, докато си дигнеш репутацията. Страхотна лека. Амулетка продавам един. Какъв е амулета? Едно Warfare. И 13 е Magic Armor. Ма нали знаеш как работи продаването и тия неща? Че трябва да изземеш голда, да го сложиш от твоята страна и така. Да, човек, знам бе. Там ти още някакви работи да продадеш. И това мога да продадеш. Това ще продадеме. Само че ли гащи? Става много бавно това. Те тази няма. Нямам гащи. Тази няма на това ще сложи. С 10 това е резист. Механиките за продаване са много бавни в тази игра. Като му свикаш, дам ти още неща, които мога да и трейдаш за репутация. Една чиния златна и тия бутуши. Аз съм му свикнал, въпросът е, че става бавно, трябва да кликаш по 200 000 пъти за един айтем. Продавам и това зъба мога да и потребят. Не вярвам, ти мога да стакваш повечко. И ми даде, ма трябва да ги смятам общо колко правят. Ай, ще пробваме, добре. Не, то си ги смята само бе, брат. Чакай, това... Ей, е тази картина му. Ей, тия дърти сокс. Двечките... Аха, добре, е така, Грегор Дарет. Това е Луфри, добре, кия картини няма да ни трябва. Така, това го даваме... Няма да те са точно за тия неща. Това го даваме... Това на никой не му трябва. То кърса тя и те продай. Да, всичко добре. Аз го взех. Не, сега ти го дадох. Да. Той е много скъп. И тия бутушки даваме... И мисля, че си заслужава да си купиш пръстена и вече то да цъко трябва някаква върга. Трябва да просто продавам тук някакво. Само че тя няма толкова пари. Ами затова и купи пръстена и после продай нещата да си върнеш парите. Ама ти мога да трейдваш и валю за валю, бе, идиоти. Да, мога итемите да ги трейдаш за итема. Да. Кой айтем обаче? Има един с конституции 28 хп, това мисля да взема аз. Да, защото ти дава и restoration skill. Така, и то това е горе. И друго, какво искахте? Ми магиите го кажи, какви са и това. Дай да ги разгледам, ако не знаеш какво става. Blinding, еми аз ако се махна, после трябва да кликам пак всяко едно нещо, така че няма да... Добре, купи си пръстена само. Купи си нещата, вземи си голда там и аз ще разгледам какво има с теб. Да. Готово. Но бързо, че става малко по-бързо. Ето и пари, виж колко имаш. Всичко перфектно се получи. Тя ми иска нещо да й каже. Не бе, горе вляво има иконка. Не ми дава да гледам с нея. You must use the purging wands to destroy the shriekers. Go, before it is too late. Това го имам. Blinding Radiance. Blinding Radiance. Колко enemies around you receive damage. Ма няма да е лошо в живота. Не знам. Може да чуеш, но трябва да видим някакви други айтеми. Добре, и като сме готови. Добре, айтеми няма. А той имаше някакъв друг шоп сега тук или какво беше? Може ли да има да? Ето Гарет ли беше шоп? При този другия пак има някакви работи, че айде да какво да. Има Worm Tremor. Това много здраво бе. Той има някакви... Едното са за Warfare, а другите са за Geomancer. Аз нямам нито много чакай малко. Това ми да...
Плюс едно single-handed. Gareth glances out the Shriekers keep watch, and their gaze isn't the only one we should avoid. The murderer is here, Alexander. Става, ама за толкова пари ми се струва. Water resistance, constitution warfare. Fair enough. Ще бих един плъх, май. Така да той ще съм убил. Това не кобаса, книги, ама аз гимам повечето, защото бих му дал жената. Ама елементал книги само, че тия са съмъненки му. Да ходим да се биваме, вече съм. Мишката умря. Казах и да не ходи, тя да отиде. Еми, че? Какво продава това чуче? Нищо. Това си бедното чуче. Ай, това е много имбаво, но после ще ги разгледаме, тя е от мен да мен. Да ходим да се бием вече с лошите язика. И това е много имбаво. После ще вземем това. Добре, те не ти трябва някой на това магиите, бе, брат. Има ги, бе, човек, аз съм си добре. Имаш всичките. Всичко е, бе, човек. Това е Уолвинт, ли съм те виждал да ползваш? Има и таунт по волк. Я да ги видя тия неща, които го правят. Чай да съм махнал от него. Да. Кое сега? Contamination, Fortify, Metal, Poison, Dark, Strike, Хелмансър изглежда танкерско, да? Ти неща, това пича е тук до мен, имаш ли някаква репутация освен 15? И ти говориш някакъв друг мъж? Кой? Чай, че сега говоря с екстър, един арч. Добре, айде ще взема двете магики, 724, окей. Тук ще купа ни... Да, много повече. Как се... Coburn stares at the two magisters will die for every fallen seeker here if I have any say той in има the 3000 голд опичава тук. За жалост ще да продава. Всъщност има един армор. Той ще си направи репутация с екстра. Не знаете. Има една бойня свинес. Мисля да я взема. Така, сега видим какви скилове има. Learn. Обаче ще видя кои да махна, защото то не си имам толкова много неща. Вече се чува с кои скилове да игра. Едно е това да взема PI и това нещо. Battlestorm ги бута, това ги крипава, леса си махам. И цъкам таунт. Уорлинта, но това аз толкова рядко мога да правя Уорлинт, че това направо не знам. Не, ти да го имаш като опция, аз така да играеш с него, Да, аз нали трябва да си го сложа. И трябва да махна нещо друго. Bouncing shield мога да махна, ето. Сега пак ще видим. Трябва, че го върнем ако трябва. Добре, отивам да пускам битката си. А може ли да оправя тук шопа и? Трябва да пържим шерикарите и те се включват в битката. Дай ги е тук тия. Лашилата. Стига тук, значи искам това. Добре, готови ли сме? Ще го активираме ли? Секунда. Ти трябва да идеш да
да пържеш рикарите. Ама ти трябва да ги активираш тези хора. Аз станах без никакви пари, активираш. защото си купих един спелбук и един став. Само екстра да ви да, ама той... Ти имаше хубав чест, нали? Всяка хора с него няма как. Да, всичко е перфектно. Шкупа, лок, пикове. Каквото искаш купува. Ние играем на Easy, така че няма смисъл да с min-max, хайде. Ние до момента умираме като кучета по-често. Умрали сме колко пъти? 2 пъти, 3 пъти. Адреналин си чува. Айде, че трябва май да говорим с това, за да ги... Макар че аз няма... Чакай, щит, слушаш ли? Ние му купихме вече щити сега. 59 армор, 35 magic армор, плюс 1 на single handed, плюс 1 на perseverance и 5% dodge. Ако видях този щита, ма се почурих дали си заслужава парите, ако искаш ми го купи. Ако е малка разлика от твоя... 55 психика армор дава моя, 338 magic armor, 1 leadership и 5... Не, това е хубав също. Крисити, да. Няма смисъл. Ма те са много ширикари. Беше голяма разлика. Да, ай. Почти чакай. Купувам. Точно с този пиш, който говориш, май от него трябва да започне историята, нали? Не, аз друга говоря. Това ти кажа. Ако от Гарет, той Гарет повече няма какво да ни направи. Докъде мога да стига без да умра, бе? Някой знае ли? Няма никаква идея. Виж къде е плъха? Не. Просто сникни и виж. Аз говорих с един плъх и той тръгна и умря там, ама не съм сигурен. Те малко от по-раничко почнаха да му кастат. Да, и просто трябва да... Някой трябва да стартира историята. То няма история, просто трябва да удариш... Не, е тука, чакай се. Къде? Айде да видим. Не е от опич, аз го говориш... Аз трябва да говоря с него, защото аз я пърджи глада. Добре, говорите си. Дъпли се, Киро, бъкли се. Дай, че трябва да говоря с нещо. Аз говорих с него 200 000 пъти, айде. Fair enough. But the longer you wait, the more the void. The gods can't smite those shriekers themselves, my friend, but they can guide your hand. Пак няма да стане нищо. Nothing, as long as those shriekers stand. Get that purging wand and silence them. Отзад съм бъгнал, сега ми дава, че имам бърджи кланда. I'm a confident man. Не знам и аз преди имах малко повече опции. Не, аз имах това за пърджин кланда, но сега го нямам, дали съм го продал. Не съм пърджи. The gods can't smite those shriekers themselves, my friend, but they can guide your hand. Nothing, as long as Делдо не е цъкнал все пак. The gods can't И да smite трябва да ги those изчистим и shriekers тогава themselves, my говорим с friend, него. but they can... Преди малко имах, че имам пърджи кланда. Айде да чистим. Той те да мога да го е цъкнал, ти казвам. С пърджин кланда трябва да го заглушиш, че... Знам, нали ти казах, но преди видео ако имах да му кажа, че имам пърджин кланда, а сега го нямам. Ето го то. Сега изчистиш. О, де ти даваха тия май солове. Ако имате някой кърсът айтем, това да го изчисти. Само трябва да говорим вече с Стоян. Човек идва. Но може ли шрика да е там? Praise be! You have silenced the shriekers and cleared our way. Yet it seems I'm in need of you again, my friend. Ма те са много шикари, чакай ма. Те не са само, да не е по-напред другия. Защото те там са три, виждам аз. Добре, чакай да го чуй какво казва. Извинявай, зайче го. So we split up. I take the Seekers to the Lady Vengeance. You go to the ruins and keep Alexander busy. He'll be expecting a breeze. Show him that you're a hurricane. Are you ready? We've got right on our side. A greater ally than any sulking Geist or any whinging Magister. I can spare a couple. They all walk with Lucian. They will see you through. What kind of Seeker do you want at your side? По-скоро това. Demand Melee Fighters и
И по-скоро мерете, защото ние имаме вече трима кастърчи. Да. There's no shortage of seekers looking to skewer some magisters after what they did to us. Take your pick. You want his sword? Според мен кербанката. Good choice. He'll see that some magister blood is spilled on the sand, I'm sure. That's one. Who else do you want to join you? Още един. О, яко. Say you want to consider the options. What kind of seeker do you want at your side? Значи, сега вече няма представа какъв да е. Ние имаме два магиостика, два мелета сега и два рейнджера ни трябва според мен. Добре, аз за Make your choice. Дъгън. Екстър и Дуган. Не знам, каквото реши. Един лонгбол. Invaluable. That lad's keen, but he's the worst archer I've ever seen. Бра! Alright, that's Кой two избра? seekers to fight alongside you. I can't spare Защото any екстра more. имам репутация с него, да го убие, бе. Yes, prepare for battle. He takes the news calmly. A moment passes as he calculates the consequences, assessing this new world as it opens up before him. He nods his thanks, then raises his voice. Seekers, we move. You are Lucian's eyes and ears. Yes. You are his sword and his shield. Burn the blackness with your holy fire. Чакай сега, ние сме насам с тяло. Трябва да бием Александър. Трябва да сме 6 човека. Да не пиджо няма да стигнат със сигурност. Със сигурно няма да стигнат, те са бият като мъже. Кой е то? Те следва. Да, по някаква причина не те следва локсито. Само, че Александър не е никак сам. Ама никак сам. Не е по-хубаво да минем от тази страна. Малко ли да го бием? Да го бавим. Трябва да го оцелеем по някакъв. Да му скачам ли? Дайте докато е тук или? Тя ще е много тежка. Ай, той е своя, бе. Да. Приличава за да мога да се ползва. Бо там горе може един рейнджер. Да, има. Къде има? Аха, видях. Не знам как си до там, за това много далече. Аз не знам. Ами по принцип бе от тук също бе добре, има бонуса от тия стълби. Не знам. Моля горе, какво ще му правим? Горе някой ще го шотне просто. Ооо, той има 10 такъв. Това дали е наша квестка сме такъв сме си гледал? Какво да? Какво сме? Ще си дали не сме изпуснали нещо. 8 лева, що бе не са толкова високо? Според мен там покрай Дракула трябваше да си бира, бе. Защото той беше заспал. И може би та има още неща. Нещо стана. Някаква магия чух. Някой магия той да се съпълча. Още не. Поставя! Те къде отиде, бе? А той да се говори с те. I'm afraid your journey ends here. You would only bring ruin to Rivellon. If anyone is going to become the next divine, it will be me. What when Alexander's face showed that your ship here. Do you think I enjoy this work? Taking people away from their families, fitting them with these collars? I abhor it, but I bear it. I can bear anything for the sake of the realm. Was the most important lesson my father taught me. Be strong, not because you are. Be strong because you must. For the realm, for your loved ones, for the children you'll never have. Please, don't make this harder than it has to be. It's not your fault, but still you stand in the way of peace.
this must be the end of your journey, for the salvation of all Riverlon. Второто или третото да си поговорим още едно. Ало, заспахме ли? You stand no chance, but I admire your resilience. Второто или третото и то не, то чак повече няма да се говори. То се бъгна, защото ми бяха чейнати двата героя и той тръгна след нея и затова отиде напред, после тя път тръгна след него и стана по-далеко. И виж сега, майко, виж как сме се наредили. Биеме се, но не? Вече не, какво тръгваме си? Това е мейн квеста, няма как да се всичко. Гейста ли да бие и Александър? Сашко аз ще го фана едно в едно, май. Карсо ще щупи. Хубава е, ще бия гейст. А мамато не може да биеш, защото ти много далеч. Не, друго не мога, освен двамата. Сашко аз ще го пробвам едно в едно да го оправя. Виж го е. Алистър, айде Али. О! Го допи някакъв вълко опи вече. Я карча. Кой да бие сега? Сашко не? Ало, някой има няма. Да го давам, ако да би Сашко. Сапито ще бие. Дай си 26 мечи, Каро. С това да е пи. Майко, то ще го биедут. Аз си имам някакви колби, че да ги видя какво правят. Колко пае също? Magic Shield. Вариорка е то. Enrage на... Цикъл армор по пошен ям аз. Вечки. И смок гранит. Смок. Не, няма мога целя сигурно. Ще смокна мида. Дай да не мога целкаме яко. Много хит. Ще дайте да убиеме това, бе. Гейста, той няма армор то. Да, защото му го свалих. Аз ще скачам на гейста след следващия от какъв ти играл. Той ще е мъртъв. Много им скочи хода, бе. Кой е там мокрия? Кой премести? Арчера. Екзитър. Нашия? Да, нашия. Кой го телепорта, бе? Ходи отгоре. What the fuck? Кой да биш, не знам. Там горе има един, двама, има един, трима. Те са много, бе. Ще ги правим. Лошо ли, че сме лошо позиционирали, не че са много? Почти умре. Това какво беше? Слоут, ага. Ще пали всичко. Добре, аз ще шаржна при гейста сега да го убия. И ти да ги държиш ти малко по-далеч от нас. Ако сте на максимум армор, ако ви сложи още, дали ще станете плюс 50 или няма да ви стане нищо. Не, мисля, че се скача отгоре, нямаш пак сега. Янчо? Що би, бе? Аз ще го оправя като видя, ако дойде следващия ход. Да ти си преди матч. Само да се виж. Много лошо позиционирани бяха. Аз забравя да ги че да прием право с Микири. Гейста трябва да умре, защото блъска дамаджана здраво. Само че Хари Потъра не ми случи в смисъл да бие гейста. Така. Телепортни го тук, всяка като долу на почи да се цепа. Ама ти малко биеш и мен, няма се че. Ето няма как. Оу. И мене ли не, аз го ударих. Ти го удариш с потюите, ама преже имаш кливки, удари тримата, човек. Много яко. Айде,
така че той има ли среща с това, аз сега съм. Те и двата не е. Шишита. Сега защото си махнах блеса заради тъпия Уорлен. Взето култър, не. Може да ми махнеш стъда ли нещо? Или да го хилнеш това. Или да го телепортираш там. Не, може. Аз не знам. Knockdown, blind, cripple, silence, bleeding, burning, poison, diseased. Добре. Нещо от тях ли е? Не, нямам. Нямам. Довършвам тоя пич. Кейст. Да. Мастер Кнайт, след това е кейърбанката. Той кейърбанката от нашата бе. Бах ти живот. Стига с тия стънове! Сега ще го правя, някакво. Чакай сега. Това е далече, да е банана. Не, чакай, май Александър ръпи. Чакай малко. Чай да какво му става. Аз имам ли още обаче ход за това, колко му става? Чешки ми остават. Александър мисля, че мога да го удара. Не, всъщност няма да мога да удара, така че... Спари си или Александър или Войно да бе. Само нещо да видя. Така ще направя. Тот Александър има много... Какъв то Circle of Protection? Това е ново. Браво е, Тедо! И аз съм го правил. Дава 4 впечатления. 142 от двата армора. И ще дресна Instant Courage. И ви дава по 10 резист. То ми отиде репутацията с него горе. Екстра. Само дето няма как да махна стъна. И уби този Мастер Кнайт, аз ще почна Александрус. Ма той няма как да стреля, защото... Защото да стреля. Само че това Circle of Protection има 6 урон да кулкура. Достатъчно. Даже аз знам, ти не можеш да се обгърнеш и себе си. Няма как. Той ще така, че... То на човек ли се казва? Ерия се казва, ама няма значение, аз... Не, ми трябва това на мен. Ема можеш. Да, знам. Защото аз ще... Аз ще скачам да се бия едно в едно с Александър, така че няма смисъл това. Дайде, краден. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Айде... Свърши игра.